Добра среща, уважаеми телевизионни зрители и приятели! Това и следващото издание на Фолклорна трапеза за месец февруари ще бъдат тематично свързани. Обединяващата идея ще бъдат самите музикални изпълнения. Във всички тях ще става дума за храненето или храната на българите. Знаете, че в българския музикален фолклор тази тема е сериозно застъпена. От всички фестивали и шампионати, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, ние избрахме само изпълненията, в които по някакъв начин е застъпено храненето на стария българин. Започваме с точно такава песен. Да си тъпитам, радо ти чула ли си, за мен да гълчо, за мен да гълчо, за мен да гълчо, радо подзало село, че съм бил ходил, че съм бил ходил, че съм бил ходил, радо и съм бил чукал, и съм бил чукал, и съм бил чукал, и съм бил чукал, радо по чужди порти, по чужди порти, по чужди порти, по чужди порти, радо и на ваша на. В днешното и в следващото издание на Фолклорна трапеза ще излъчим единствено песни и танци, които се засяга темата за храната на българина. Няма да е пресилено, ако кажем, че храната е етничен белег. И още един от факторите за социално общуване на хората. Самият начин на хранене е свързан с културата и бита, с структурата на семейството. Храната и храненето са намерили отражение както занятието, поминъкът на хората, така и тяхното материално състояние. Първата тема, към която ще се насочим днес, е поминъкът на нашите предци. Знаете, те са се изхранвали предимно чрез животновътство и земеделие. Thank you.
Когато се храним, едва ли си даваме сметка за функциите на храната. Обикновено тя бива възприемана като средство за физическо оцеляване. Но освен задоволяване на биологическите потребности на човека, храната изпълнява и други функции. Социална. Тя е белег за социалното положение на човека. Обредна. Храната заема важно място в обичайно обредната система. Етническа функция. Различна е храната на германците, на българите, на скандинавските народи и така нататък. Но нека сега да се спрем на специфичното в изхранването на българина. Например, развитието на овцевътството по нашите земи. Отглеждането на големи стада с овце е все още съхранена традиция в някои по-големи планински селища в България. Бре, овчарю, шиликарю, изведи ме от таз гора. Изведи ме от таз гора, от таз гора Ясенова. Отведи ме в нашто село, в нашто село Кайладе. Какво се влияе храната? Както и при други етнографски явления, така и в храната на българите се забелязва развитие. То е предизвикано от различни фактори. Например, смесване на две или повече етнически традиции в храненето, чужди културни влияния, навлизането на нови хранителни продукти, промяна в различните социални клетки. Oh!
този брой на фолклорна трапеза нашата задача е да проследим доколко начините за препитание, храненето и храната на българина са запечатани в музикалния ни фолклор. Ето една песен, която отразява характерна за народа ни трудова дейност, свързана с прехраната – уранта. Нареченото орно земеделие е познато на европейския континент още от средата на второто хилядолетие преди Христа. През вековете обработването на земята с ряло се усъвършенства, запазва се и до наши дни. След уранта следва сеидбата. В нашата музикална култура имаме специален танц, който изразява точно тази трудова дейност. Вижте! Thank you.
До тук във фолклорна трапеза стана дума за оран и сидба. Щом вече посяхме, време и да ожънем. Няма съмнение, че трудовите дейности, свързани с прехраната на човека, самото хранене и храната са вдъхновили създаването на един голям дял от песенното народно творчество. Сега ще продължим с още една жатварска песен. Тя се пее на нивата по време на самата жатва. Чуйте, песента е от извора на музикалния ни фолклор. Жътвата е една от най-важните трудови дейности за българите, защото така са си осигурявали хляба на трапезата, а самият хляб е почитан от хилядолетия. Приготвянето на хляб е една от най-старите практики в човешката цивилизация. Египтяните отрупвали гробниците си с огромни количества от божествената храна.
Древните гърци са го поднасяли в дар на Деметра, богинята на хляба, зърното и земеделието. През всички исторически периоди и от всички народи, хлябът е смятан за основа на живота, благодат, таинство и символ. Не правят изключение и традициите в българския фолклор. На всички празници, по всички поводи, от началото до края на житейския път, хлябът се прави и поднася за здраве, благоденствие, берекет, опрощение. Наричаме го пита, погача, квасник, боговица, пепелница, харман, рало, бъдняк, светец, та дори и кукла. С хляб посрещаме скъпи и желани гости. Като жанешка, леноле, хлябът е основната храна на българина. Но освен това, хлябът е и основен обреден символ в почти всички обичаи, ритуали и празници. На почет към хляба децата се възпитават от най-ранна възраст. Съществуват и битуват и до днес редица забрани. Хляб не се пипа с мръсни ръце, хляб не се боде с вилица и не се реже с нож, защото е душица, а се отчупва с ръце. Падне ли парче хляб на земята, взема се, целува се за прошка и тогава се яде. Не бива да се тъпчат трохи. Грях е да си схвърля хляб. Не се обръща, тъй като донася нещастие. Не се оставя недояден залък, за да не се губи сила. На празници първото парче от хляба се отделя за светеца, покровител на дома. Хлябът се повдига нависоко, за да растат високо житата, а за да се трупа богатство в дома, хлябът се натрупват един върху друг. Има правила и при замесването на хляба. В зависимост от повода за приготвяне на хляба се спазват различни изисквания за пресяване на брашното през няколко сита, за замесване на тестото с мълчана вода, за замесване в специален съд, за замесване от специално обредно лице. При всички случаи, жената, която прави хляба, трябва да е позитивно настроена, с добри мисли и ведра душа. Ще от сватове ще ида, како Костадино.
липсата на хляба в обредността и уважението, с което се е ползвал и ползва той във всекидневния живот на българина, можем да видим здраво преплетени в народните изрази. В него хляба, в него и ножа. Глад не види нищо освен хляб. Да имаше сирене, щях да надрубя попара, ама няма хляб. Умният и на сън си изкарва хляба. Умният навсякъде си изкарва хляба. Човек не живее само с хляб. Чуждият хляб зъби кърши. Дава ли на цигани на царство, той питал, ами хляб? От край време черният хляб е символ на бедност и принизеност. Затова свидетелства изразът «Омръзна ми да бъда черен хляб», което ще рече «Омръзна ми да съм беден». Хлябът е и символ на получаване на прехрана от тежка професия. Например, изкарвам си хляба, т.е. работя тежка работа. Със символ за потекло е свързано дори тестото. Искам да се оженя за жена от добро тесто. Маята или закваската са символ на опитност. Пример, работата беше заквасена с много майсторлък. Топлият и пресен хляб се възприема като символ на атрактивност и желаност. За продавана стока търговците казват – продаваше се като топъл хляб. Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави.
Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балкан Фолк. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! До тук в фолклорна трапеза излъчихме дозина народни песни и танци, свързани с храната и храненето на българина. Сега преминаваме към рубриката «Етнонаходка». Следва да излъчим интервю с Венцислава Борисова, председател на Народно читалище Асен Златаров в град Шумен. Тя ще ни разкаже за къщата музей в квартал Дивдядово, стопанисвана от читалището. В рамките на рубриката ще чуете и три песни в изпълнение на мъжка вокална група На здраве, отново към същото читалище. Съставът е един от лауреатите на Черноморски събор Еврофолк 2015. Вижте всичко! Това ли е най-старата сграда в Дивдядово, тази на Етнографския музей и от кога датира?
Има и други стари сгради в квартала, но тази е една от най-старите. Тя е на повече от 160 години, построена е 1848 година и е била собственост на сравнително богат за времето си търговец, който се е наричал Тодор Ахнев. Той е един от спомоществователите за построяването на църквата ни през 1846 година и на взаимното училище, което е в двора на църквата, запазено до днес и уникално поради своята същност. Тодор Ахнев е нямал свои деца и осиновява едно момче на име Калю, но в последствие Калю убива баща си и след 15 години властите научават кой е убиеца и осъждат сина му да плати една голяма сума пари. Но тъй като Калю е бил твърде алчен и е пропилял имането на баща си, налага се имота да попадне в ръцете на друг местен жител. А по-късно земеделската кооперация стопанисва тази сграда и с цел да се запази бита и въобще така духовната и материалната култура на селището е препредавана на читалището, то като културен дом естествено е да се грижи за подобен род етнографска сбирка и до днес читалището се умява да използва сградата рационално, тя не е музей в буквалния смисъл на думата с затворени врати, един истинал паметник на културата, напротив ние тук провеждаме много възрожденски уроци, уроци по родолюбие, родови срещи, пресъздаваме обичаи и винаги лазерската ни група, коледарската ни група тръгват от този дом на празника, защото сами усещате, че тук има една особена атмосфера, която ни препраща в едно възрожденско време, времето на морал и ценности, което е най-българското време. Тодор Ахнев е бил джелепин, търговец, той е прекупувал добитък от българското население и го препродавал на турското. Тази къща със своето строителство и архитектура е характерна за средата и края на 19 век с тази издадена част навън, която има, наречена сундурма, но тъй като тази сундурма, която е балкон, е затворена, това е свидетелство, че сравнително заможен човек е бил стопанин на тази къща. Основната част на къщата са така наречените пещи, които са на долния етаж. Там се приготвя храната на семейството. Там, тъй като е единствената отопляема част в дома, стоят възрастните хора, децата там спът, а останалите се помещават на горния етаж. В тази издадена част сундурма Тодор Ахнев посреща своите гости, извършва търговските си сделки. В гостната стая има типични за дивдядово предмети, от урак, където сядат в зимните вечери младите хора и се провеждат дълги вечеринки, вграден гардероб юклюк, в който се съхранява чиза на булката, ракла, където тя слага своето облекло. Интересното е, че е запазено едно огледало, оригинално от времето на Тодор Ахнев, и върху него се намира един сгоденишки пешкир. Историята на този пешкир е, че когато дойдат родителите да поискат ръката на момичето, то дарява момчето с такъв пешкир. И колкото по-добре е извезан, изработен, това е свидетелство, че тя е чевръста, че е привирна и родителите съответно като си отидат в дома си, го слагат на огледалото, да видят всички като влязат в къщата им, каква работна мома ще им дойде за булка. Има и стая на жената в тази музейна експозиция, в която жените от късна есен до ранна пролет, когато свърши полската работа, съсредоточават своята трудова дейност в нея и подготвят облеклото на всички членове на семейството. Освен това сме съхранили една витрина, където се намират обредните хлябове и празнични, типични дивдядовски облекла.
читалищната дейност, няколко думи. Колко състава работят към читалището? Читалището ни носило първоначално името Благовещение. То е построено на 25 март 1872 година, на повече от 140 години и така съхранило възрожденските традиции, но се стреми да има един иновативен, модерен поглед към нещата. Работим сравнително млад екип в читалището, с което се гордеем, но работим и с много млади хора, самодейци. Имаме 8 колектива в момента. Певчески, театрални, единствения театрален колектив Вичо Атанасов на територията на квартала. Имаме групи за автентичен фолклор, за хора, танцов състав за обработен фолклор, на който му предстои 50 годишни на тази година. Читалището ни през 1999 година, за съжаление, изгаря след умишлен палеж, но всъщност никога не е представила дейността му. То продължава да съществува дори на още по-големи обороти, с което иска да докаже, че никога не се е отказвал от идеята да се здобие с нова сграда, тъй като ние сме повече от 150 самодейци, които непрекъснато твори. Имаме много богат културен календар, поддържаме празничната система на селището и с това ние засвидетелстваме не само в града, но и пред цяла България, че заслужаваме една нова модерна сграда, където да се приютим и да продължаваме да се посвещаваме на самодейното изкуство. Hey!
след интервюто с госпожа Борисова и песните на мъжка вокална група на Здраве, сега се налага да приключваме за днес, приятели. Следващата ни среща очаквайте точно след една седмица, когато ще продължим да излъчваме фолклорните изпълнения на тема «Храната на българина». Завършваме с танц. Вижте го! От мен и екипа на фолклорна трапеза. Довиждане!